Честито Рождество Христово, мили приятели! Днес е изключително светъл празник, който беше отбелязан както от Слънцето, така и от Луната в момента, които в единство и любов ни предават най-ценните уроци в отношенията ни с другия и ни показват как да сътворим и поддържаме вечния живот. За тези от вас, които не знаят, аз отскоро се занимавам по-сериозно с ангелски гадателски карти. И реших за празник да ви подаря едно послание от ангелите и от Висшия Създател. Послание, което ще е най-силно, най-валидно през следващите 2 седмици от днес, пълнолуние до новолунието, следвайки цикъла на Луната, и ще ви помогна да се ориентирате кои тежести, кои уроци вече трябва да освободите и да предадете на висшите сили за трансформация. Ще ви насочи също как да служите по-добре на себе си и на другите, за сътворяването на по-хармоничен свят, тук и сега. И ще ви помогне в отношенията ви с другия. Избрах колодата Ангелска терапия, с която най-силно се ръководи от архангелите Михаил и Рафаил, чието енергии са лечебни, вдъхват кураж, сила и живот на тези, които се осланят на тях. Не забравяйте да искате помощ от архангелите си и ангелите си. Те умират от желание да ви помогнат, не изчакват вашата свободна воля да ги призове. Молим се на висшите енергии и същности да ни изпратят послание на всички нас за това какво е най-важно да поработим следващите 14 дни. На какво най-вече трябва да обърнем внимание и как да сме максимално полезни за хармонията на този свят. Хармонията и симфония. Вегетарианство, милички. Моля ви, откажете вече месото. Осъзнайте, то трупа страх във вашето тяло. Вие поглъщате страх, поглъщате чужди емоции. Това, което животните ни учат, е как да чувстваме по-искрено. Те са изразител, най-чиста форма на изразяване на емоцията е в животното. Там е неподправено, там липсва мисъл, чиста емоция. И когато вие консумирате тази емоция, тя става част от вашето тяло. Вашия избор. Имате право да избирате. Ако желаете тялото ви да се трупа със страх и по този начин да се оковавате духа си, мислите си, чувствата си, ваша воля. Но съветът на ангелите е вегетарианство. Свежите зеленчуци и плодове са нещо, което със сигурност ще издига вашата вибрация, ще ви кара да се чувствате по-леки, по-жизнени, по-светли и по-обичани. Където няма страх, има любов. Любов има навсякъде. Страхът просто слага бол пред очите ви. Това е, милички, любов и вегетарианство. Замислете се, защо ядете пилешко, телешко, свинско, а котешко не, делфиново не, конско, да речем, на време се е яло. Но защо? Кому е нужно? Доста хора преживяваме без месо, се чувстваме много по-добре. Отново, изборът е ваш. Бъдете благословени, обичайте себе си и другите. От любов към себе си и към другите.
бъдете вегетарианци.